Здравейте, започват новините в 13. Аз съм Десислава Пейчева. Четирима души остават в болница след тежката катастрофа между цистерна и джип, която блокира движението по път Е-79 в района на Ботевград за часове. Водача на джипа и едно от децата са в тежко състояние, съобщиха от Пирогов. Разследването на тежкия инцидент продължава. На кадри, заснети миг преди катастрофата, се вижда как цистерната започва да криволичи и след това се обръща. Цистерната и джипа се удрят челно минути след 18 часа в района на Ботевград. Джипа е пътувал за Скравена, тире е пътувал за посока Мездра. И да избегне дупката и челно са се ударили с Тойотата. Водачът на цистерната разказал пред други шофьори, че джипът криволичал по пътното платно и сблъсъкът бил неизбежен. Знаете, този човек беше с мен, да го издъгна, обаче трябва да се завъртяй. Но какво всъщност се е случило, ще стане ясно в хода на разследването. Вследствие на удара, лекият автомобил с 7 души в него, сред които и 2 деца, изхвърча в храстите. Шофьори се опитват да окажат първа помощ на пострадалите. Част от тях обаче се оказват затиснати между ламарините. Момченцето едното излезна, взех другия, който беше адекватен, го взе и го докара тук. Тук при колегата го измиха, изчистиха, заливаха, момчето се оправи. От столичната спешна помощ изпращат на място 6 линейки. Трима от пострадалите са закарани в Пирогов, сред които и 2 деца. Всичките са в тежко състояние. Възрастният мъж, който се оказа и наш колега, е с политравма, черепно-мозъчна травма, травма на гръден кош, фрактура на таза, полифрагментна фрактура на таза, в тежко състояние, интубиран. В момента продължават да се правят всички действия по спасяване на неговия живот. Претърпява 2 операции през нощта. Животът на едно от децата е извън от опасност, т.е. черепно-мозъчна травма. Другото дете е в тежко състояние, с политравма, с опасност за живота. Не е в кома, но е на апаратна вентилация. Тежко остава състоянието на мъж на 56 години, настанен в реанимация в болница Света Анна. С тежка черепно-мозъчна травма, фрактура на носни кости, фрактура на трети шиен прешлен, квадрипареза. Пациента не е опериран, не се налага оперативно лечение. Други трима пациенти са напуснали лечебното заведение още с нощи по собствено желание. Акцията по източване на цистерната с 15 тона газ на мястото на тежката катастрофа продължи почти цяла нощ. Сега отиваме на живо към централата на партия ГЕРБ, за да чуем лидера Бойко Борисов. Каза, че ще управляваме само с партии, подкрепящи 100% диверсификация от Газпром. И от Газпром и Лукойл българите губят по 20 милиона на ден. И за това аз декларативно се обръщам към колегите от другите партии. Да приемем проектозакон по време на предизборната кампания, като влеземе в парламента, да го гласуваме за 100% диверсификация от Газпром. И си викам, откъде пък се сетиха да България вчера така? Или днес? А то защото на 2 юни Асен Василев, 22-а година, заявява, България никога повече няма да преговаря с Газпром и ние много се зарадвахме това. Само че на 14 август 2022 година той каза, ако Газпром могат да подадат ефтин газ, защо не? За 2 месеца и малко разлика. А тогава аз се обръщам към колегите от Да България и към българските граждани. Като ще ви оставя цената на газа, която ние оставихме през май 21 година е 37 лева и 71 стотинка на базата на дългосрочни договори, проведени заедно с Европейската комисия и намалили с 50% цената по тези договори. Слушате ли внимателно? 37 лева и 71 стотинка. А през август 2020 беше 18 лева и 67. След промяната
след промяната. Цената на газа за август 2022 година е 298 лева и 20 стотинки, и не ми говорете, че така е навън, защото ще ви отговори на този въпрос. Ние имаме до 31 декември договор. Септември 315 лева, август 125 евро. Е това, уважаеми Христо Иванов, Атанас Атанасов, ни доведе промяната. Хаос и разруха. Дали това е, тук правя една скоба, защото разликата от при нас и при тях е от земята до небето. И както и да се гърчат, да се опитват да обясняват, се оплитат в лъжите си ежедневно. Нещо повече. Аз сега ще запитам на базата на казаното на 10 август 2022 година, когато ти цитира човек, е по-лесно, Кирил Петков в BTV. Не искахме да ги подпишем договори. Не искахме. Защото не искахме последните 2-3 дни на правителство да кажат, те подписаха еди какви си газови договори. И искахме да дадем шанс на следващия кабинет да направи оценка. Чакайте бе, нали до вчера говорихте, че служебният кабинет трябва да прави само избори? Нали до вчера обяснявахте, че не трябва да прави назначения, не трябва да прави нищо, освен честни избори? Им оставяте най-важното нещо за държавата в момента да го правят те. И ще ви кажа защо са го оставили. Ако ви интересува, разбира се, защото надали ще питате. И казва, той още повече си признава умисъл, което са няколко състава на престъпление в една правова държава, в която Бойко Рашков не е министър на вътрешните работи. Аз се надявам Демерджиев да разпореди на своите служби, след чадъра от Бойко Рашков, да разследва умисъла, по който държавата беше въведена в тоя капан. И той е свързан с много пари. Той казва, 7-те танкера бяха с цена 30 долара под европейския пазар. Смятате ли, че със своето Чолаков, прочти кодекса, защото те надали са чет, извинете, ще ви прочета един член от наказателния кодекс, който според нас хвърля светлина върху това какво трябва да направят в момента правоохранителните органи. Едно деяние е умишлено, когато деецът е съзнавал обществено опасния му характер, предвиждал е неговите обществено опасни последици или е искал и е искал или е допускал настъпването на тези последици. Едно деяние е непредпазливо, когато деецът не е предвиждал настъпването на обществено опасните последици, но е бил длъжен и е могъл да ги предвиди, или когато е предвиждал настъпването на тези последици, но е мислил да ги предотврати. Ние не казваме кой е деецът и не казваме кое е деянието, казваме какво е то. То или е умишлено, или е непредпазливо, като има два варианта, или е престъпна небрежност, или е престъпна самонадеяност. Ние смятаме, че лице, назначено на длъжност министър-председател, министър, директор на държавна агенция, не може да действа непредпазливо и самонадеяно. Той може да действа само в условия на умисъл. Той е съзнавал обществено опасния характер на това, което върши, предвиждал обществено опасните последици и е допускал, че те могат да настъпят. За нас е на лице умишлено деяние. Така. Освен това, има и самопризнание. Има и самопризнание. Не искахме да ги подпишем. Струваха 30 долара по-малко. Това към днешна дата се измерва с стотици милиони. И тогава си позволя да поразсъждавам малко и да питам колегите от Да, България, защо само казват в тяхната позиция категорично против връщането на Газпром. Ние в нашата позиция казваме и Лукойл. Извинявайте, колегите от Да, България, защо изведнъж спряха да говоря срещу Лукойл? Какво се случи? Защо руският петрол ни е готин, а руската газ не е?
Ето това раздвоение при тях в личността го наблюдавам от много години. Защо руския петрол и Лукойл, които по същия начин ощетяват държавата, е добър за да България и не ги включват тази декларация. Ние искаме да ги приобщиме към нашата, където е включен и Лукойл. Защото по 20 милиона... Нова порция критики от ГЕРБ към доскорошните управляващи. Чухте, Бойко Борисов обвини Продължаваме промяната и Демократична България за газовата криза и отново заяви, че те оставят само хаос и разруха след себе си. Не стихват реакциите на политиците след решението на България да възобнови диалога с Газпром. От служебната власт заявиха, че сега не е моментът да се затваря нито една врата за доставка на синьо гориво. А част от партиите реагираха остро и заговориха за зависимост от Кремъл. Най-крайни фракциите си бяха от Демократична България. От коалицията заявяват, цитирам, Демократична България се обявява категорично против връщането на Газпром като доставчик на газ за България и настоява за ясна позиция по действията на служебното правителство от всички политически сили. И още служебното правителство продава България, като неотклонно се опитва да върне страната в зависимост от Кремъл, пишат още от Демократична България. В случай не бих нарекал това завой към Газпром. Това, което на срещата заявиха и работодателите, и синдикатите, а и истината е това, което и Министерството на икономиката подкрепя, и аз като човек от бизнеса да държим всички опции отворени. За нас не е окей да затваряме някоя опция. Диверсификация не означава да затворим едни опции и да гоним други. Диверсификация за нас означава всички опции да са отворени, да преговаряме, да доставяме по всички възможни маршрути. За това става дума. И на тема избори, сигурността в машинното гласуване, това е основната задача пред Централната избирателна комисия. Министерството на електронното управление публикува проект за обществено обсъждане за подобряване методиката на машинното гласуване. Целта е да се удостовери, че всяка машина отговаря на технически изисквания за хардуер и софтуер, определени от ЦИК. Такива съмнения винаги има в българското общество. За сега върви нормално организацията на машинното гласуване. Предстои обаче обявяването на открита процедура за някои от дейностите, които трябва да се извършат до изборите. Нямаме някакви закъснения, които към този момент да ни притесняват. Но такъв риск по принцип съществува. И нямаме законова възможност да обявим секции в Украина. Паралелно с това Външно министерство е поискало разрешение от украинските власти за разкриване на секции в Украина и е получило такова разрешение. Ако се появят 40 заявления за гласуване от което е да е населено място в Украина, ние ще образуваме там секция, ще вземем такова решение. И още днес фрапиращо високи скорости по булевардите в София. При масираните проверки в последните дни са установени двама шофьори, които се движат с над 160 км в час в града. Затова и проверките по основните булеварди продължават. Очаква се контрола да се включат още нови камери на КАТ. На Черния връх е 24 часа контрола, като той ще е на различни точки на булевард Черния връх, както виждате камерата зад мен. Отделно осъществяваме контрол на скоростните режими на територията на цяла София. Издирват се водачите по регистрационните номера на автомобилите и ще бъдат призовани. Ще им бъде снето сведение дали те са управлявали или автомобилът е бил предоставен на друго лице да управлява. Глобата, предвидена за този вид нарушения, е 3 месеца лишаване от право да се управлява моторно превозно средство, 700 лева глоба до превишение с над 50 км над ограничението, като за всеки следващи 5 км превишение имаме по 50 лева още. Остава в сила частичното бедствено положение в Карлово. Града постепенно се съвзема след големия потоп, който наводни къщи и помете автомобили. Помощ за възстановяването на щетите беше изпратена и от София. За час и половина в Карлово се изля дъжд, равен на количеството, което пада тук за 3 месеца. Георги Карадимов е с нараняване на ръката, след като две вълни удрят магазина за зеленчуци, в който работи. Той и още двама негови приятели се спасяват в паркиран пред обекта бус. Усещането е безпомощност. В смисъл, трима здрави млади мъже седим в бус и чакаме някой дойде да ни изкара. И да благодарим на пожарната, че дойдоха бързо и ни изкараха. И вътре имаше още една жена останала, която е на високата част, възрастна жена, която не я изкараха. Ние просто нямаше какво да направим. Отзад влиза цяла вълна, отпред вълна, от другата страна вълна. Просто късмет, че буса беше паркиран отпред 5 минути по-рано. Над 20 са наводнените къщи в улицата до училището. Не са чисти, никой не взима мерки. Директно не са чисти редовно, затова стават тия работи.
Дворът на професионалната гимназия по ЖП транспорт е залят от тиня. Чисто нови учебни кабинети по практика са съсипани от предошлата вода и кал. Това го направихме, всичко е таз годишно. Почти таз годишно, до миналата есен го работихме. Как реагирахте, като видяхте пораженията? Сцепенено. Нито можеш да плачеш, нито нищо. Захващаш се и работиш, няма как. Няма да се справим сами, няма как да се справим сами. Много доброволци ще откликнат, но без помощта на държавата, на министерството няма да успеем. Над 40 сигнала за щети са постъпили в първите часове след бурята. Всеки момент ще тръгнат две комисии от община Карлово, които ще описват щетите във всяка една къща. Естествено, че ще искаме от държавата помощ, ще искаме еднократна помощ. В помощ на местните са и доброволци на Българския червен кръст. Много е важно в първите часове след бедствието, стреса, който е нанесъл поражение, да бъдат хората изведени от него, за да няма трайни последствия за здравословното им състояние. Акция по почистването има на територията на целия град. По нареждане на кмета на София Йорданка Фандъкова, аварийните екипи на Столична община ще окажат помощ на пострадалите от наводнението. Наводнение и на граничния пункт Капа Коле. С нощи движението през българо-турската граница беше блокирано за около час. Силният дъжд е продължил 30 минути, но това е било достатъчно, за да предизвика наводнение. В района на пункта водата е достигнала над 30 см, разказват пътуващи. Имало прекъсвания на електричеството, а това спряло и турската система за обработване на документи. Няма опасност България да остане без зимно почистване на пътища, дори при засилване на финансовата криза. Това обяви в студиото на Нова служебния регионален министър. Той коментира и ремонтите на пътища. В момента, за съжаление, всеки ден стават тежки катастрофи. Тежките катастрофи стават и заради това, че нашата инфраструктура е изключително малка. Нали разбирате, че в последните 7-8-9 години от предишния служебен кабинет, т.е. от управлението на ГЕРБ, общо взето строителство на пътищата беше като една сцена, на която се снимах, и тя много кратка сцена. Ние ще направим до края анализа, ще установиме, бих казал, ще ги разделим на три. Едни ремонти, които се окажат безспорно основни, едни, които се окажат безспорно текущи, и едни ремонти, които ще се окажат, образно казано, спорни. Те, а ако какво предложат... е зимното решение? Има ли опасност наистина да започне? Не. Няма, значи при всички да положения, имайте предвид, че зимното поддържане е въпрос на национална сигурност. При всички положения ще го осигуриме. С темите от света, лошо време обхвана Гърция в разгара на летния туристически сезон. Проливни валежи, придружавани от грамотевични бури, предизвикаха локални наводнения на много места в северните и централни райони на страната. Интензивни дъждове се изляха на Халкидическия полуостров. В социалните мрежи са публикувани кадри от наводнените улици в Полигирус. Наводнение има и в района на Птолемаида, където много домакинства са без ток. Лошото време не отмина и столицата Атина, където са подадени десетки сигнали за отводняване. Проливни дъждове и бури в Гърция се очакват до петък, като най-значителни валежи синоптиците прогнозират на Халкидики, Тесалия, Спорадските острови, остров Евия и северната част на Егейско море. В Съединените щати наводненията взеха жертва 60-годишна жена и загинала, когато колата й е била отнесена от предошлите води. Властите в Аризона, Юта и Тексас са откликнали на стотици сигнали за наводнени домове и заседнали автомобили. В Тексас се появи торнадо, което разруши редица постройки. Лошото време наруши работата на летищата. Само за денонощие 1500 полета в страната са били отменени. Други 8000 са излетели с закъснение. Какво ще бъде времето през следващите дни, ще разберете сега от прогнозата. Желая ви приятен ден!